Обожателна на нейната поезия преди всичко. Не мога да ми кажа няколко думи, поне за накрая. Така, значи срещата с творчеството на Дима Димитрова за нас е празник. Тя е, нейното творчество е необятно, като Вселената. Тя е опитала почти всичко. Аз не знам дали нещо не е опитала, защото тя освен поезия е написала такива хубави притчи. Написала е разкази. Аз, например, в една моя рецензия съм казала, че тя е майстори на късия разказ. Изобщо, но въпреки това Дима Димитрова си остава ненадвината поетеса. Нейното творчество е цяла школа, по-точно поезията. Школа, от която ние винаги можем да се учим, и то школа, от която най-човешките чувства, любовта, вярата, добротата са нейният двигателен стимул, те навсякъде присъстват, във всяко нейно стихотворение. Тук в тази книга Дима Димитрова е отредила себе си ролята на сияч. И тя сама казва: днес ми осъден друг живот, сияч да съм Божията ми. И какво по-точно? Точно на тези най-човешки, най-искрени, най-съкровенни чувства, които направят да бъдем човеци, да винаги да чувстваме живота, да живеем. Това е нейната поезия. Да умеем да виждаме красотата, да я ценим и да можем с красивото и с добротата човешка да живеем. Защото има една такава мисъл, че доброто, което правиш на този свят, може утре да бъде забравено, но въпреки това прави добро. Това ни учи тя. Това казвам аз, нейната поезия и нейното творчество изобщо е учебник на човечност, на доброта, на любов и към, към красотата, да я ценим, да я намираме във всяко нещо, както тя я открива, в най-простите неща, в най-обикновените неща, където ние изобщо, или пък някога не можем да я забележим, нейната чувствителна природа, нейната чувствителна душа винаги намира нещо красиво, нещо хубаво, в най-обикновените неща и да ни го поднесе така, че да ни разчувства и да бъдем ние съпричастни към всички тези нейни прекрасни чувства, които тя просто ни ги подарява. И макар тук тя казва: благодаря ти, Господи, че изсипа в малките ми ръце даровете на света. Не вика ни, не чакай, не чакай. Ето, това са даровете на света. Нима всеки може да ги види, нима всеки може да ги забележи, но тя ги вижда. Тя ги забелязва и ги отнася чрез Словото. А нейното Слово просто е пленяващо. То е завладяващо. Кара на просто ни да бъдем такива чувствителни, с такава открита душа към Всемира, към Вселената, не само към нашите обикновени неща, които ни заобикалят. Тя се мъчи да прозрее там, където не може да стигне човешкия ум, човешкия дух. Но тя намира този дух и го възвишава и го поднася там горе в безкрайността и намира живота също там, който принадлежи на цялата наша Вселена. Благодаря ти, Дима. Аз мога още много да говоря за нейното творчество, писала съм много за тях, дето тя ги е събрала. Но искам да кажа още един път: благодаря ти, Дима, че ти има, че си такава, бъди жива и здрава. И буни още 50-та книжка, тя ще ни поднесе.